Здравейте, приятели, аз съм Николай Станев, тук с мен е Пламен Желев. Сигурно е, защото в момента говориш. Хей, Пламене, здрасти. Его е то пиджиле, вижте го. Вижте го. Не е вярно. Аз съм по-як. Благодаря за айрана. Ето вижте ме, по-красив съм. И аз забравих кита. По-красив съм. По-красив съм. Аз съм по-як. Пламен е фак. Добре, аз ще отида да им ги взимам. Аре, бе. Give me this iron, bro! Ще взем голда. Който никой не се е сетил да апгрейдне. Взима ли са го? Един висят там 2 часа. Give me with me, бра! Да, с лъка. Здрасти, Пламене. И Пламене, само ми ги взимаш. Аз бях първи, ама ти ми ги взимаш и се отказах. Где ми пускат трофейса? О, някакъв ми го освободи. Тенкс, бра. Ето тук моля стигна шопара, бе. Не мога предсговите им да стигна до шопара. А, не. Пак ви ги взимате. Абе, прокалнах, че ме, вижте са. Прокалнах, че ме. Прокалнах, че ме. Аз се двам! Ама те са облечени. Убих я, добре. Как го каза? Аз Соня го изнесах без броня малко. Малко на килбатка го изнесах. Еми нямах, докато ти ме чака се сложих. Брат, не може само ти да си с килбатката. Тъй да вземем само обличим. Не може. Купи блокове, бе! Послужници. Купи блокове. Еми да, и аз идвам с теб. Първо ще опна гена тук. Наби му една килаура. Докосналата е. И то доста. И пак възкръсна като Господ. Наприем стълбичка! Аре, бах ти пича, аз като ти правя стълбички, ти тука... Да ми беше направил стълбичка. Ай, тежката артилерия идва. И тя много хубав мост са направили, бе. Аз си направих честплейт. Направихме ли си кожичка от тях? Сега ако ми кажеш, че има ти мост към мидъл, нямат. Пламене нямаме яйце, някакво да губим, отиваме на мидъл и си стоим там 2 часа. Мари направо пушим ги изнасяме, някакво осопваме. И ела да убим Light Blue. Няма смисъл с... Да. Дай те се занимават бързо с сил.
Малко се гличнах. Пламене, хелп. Само това не ги прави. Нямаш ли голенки? Ми папа, аз идвам. Тука съм! На малко съм! На малко съм! Не съм на малко, е папа голенка. Добре, ай! Фарме. Няма смисъл. Що ти им трошна хега? Трошнах и мега. О, да има диаманти на второ. Един ела оръжка лайт бул, макар че те вече не съществуват. Наше, що ще е без брони, бе? Аре, тръгваме към Йелола. Йелоу! Мъртви сте, момчета. Аз им скочих вече. Убих двама. Пламене, държа ги побързай. Тя вече няма да е необходима. Бият ма на ръчичка. Сериус. Ти го дестрои намазен. Но на ръчичка го убин. Спрял съм я. И свърли се всички брони. Бой! Бой! Да. О, майко. Добре, пичове, надявам се ви харесва. Малко кратък клип се получи. Още не мога. Ай, хора. Ела да свършим. Лоби 6. Но аз ти казах бързо да ги убием, докато не са се опнали на цяло. Ето ма, пламене, тук съм. Сега, гледаме нататък. Така. Пичове, това бяхме ние. Надявам се да ви хареса. Ако е така, лайкнете. Subscribe. Абонирайте се. Ау, чао.